Сериал направо изцяло в AI с кодово име Махалат 404. Където има диалози с героите, аз ги играя. Но с аватарите на героите. Примерно аз снимам себе си, правя нещо, говоря нещо и после това нещо го говори съответния герой. Ти виждаш как герой го играе, но всички герои ги играя аз. Тоест ти и актьорстваш до някаква Нещо степен. такова, да. Значи ти си режисьор. Всичко, и музиката правя вътре, и кадрите, и играта, и всичко от един човек. До някаква степен сериала ще е като жив. В смисъл, идеята ми е да е трансмедиен сериал. Тоест някои от нещата се случват в реално време, някои от героите в сериала имат Инстаграм, в който ние може да интерактваме, нали, хора от нашия свят могат да интерактват с тях, това да се отразява на тяхното настроение в сериала, т.е. да е живо цялото нещо и да се случва паралелно на няколко места.